Пуснете се в приказния свят на Андерсен и неговите цветни герои, приключения и магия. В колекцията приказки от Ханс Кристиан Андерсен с иллюстрации от Кантен Гребан. Тук всяко дете ще стане част от вълшебството на истории като тези за палечка, малката русалка и славият императорът. Великолепно иллюстрирани от е известен у нас с художественото оформление на книгата «Мама» Кантен Гребан. Който в детайли пресъздава вълнуващия свят на своите герои. Приказки от Ханс Кристиан Андерсен е сборник от три от най-хубавите приказки на Андерсен, който ще достави голяма радост на цялото семейство, защото какво би било детство без приказките на най-легендарния разказвач на всички времена Ханс Кристиан Андерсен.